Уважаеми господин Председателстващ, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин Заместник министър-председател, господин Министър! Моят въпрос е идентичен с колегата народен представител господин Чакъров. Беше зададен съвсем в началото на септември, но аз се надявам, че днеска вие може да осведомите цялото българско общество с това какво се случва с еврофондовете, какви са перспективите и на какво се дължи това забавяне, защото правя оговорката, че нашата цел не е да си мерим еврофондовете, а да покажем, че самата процедура на усвояване минава през няколко етапа. Планиране, програмиране, договориране, изпълнение, отчитане и така нататък, и така нататък. Та, според данните на изпълнението на оперативните програми в България е усвоила, както казах господин Чакъров, по-малко от 4%. Това е сериозно изоставане в изпълнението на европрограмите и според мен доста тревожно. Някои програми като околна среда, региони в растеж, наука и образование също изостават. И в тази връзка моите въпроси към вас са: какви са конкретните мерки, които ще предприеме правителството, за да ускори усвояването на средствата по оперативните програми? Какви са причините за забавянето и съществуват ли вече рискове за загуба на евросредства, защото ние, както и преждеговорившия каза, ние изоставаме. Това трябва да си го кажем. Благодаря. Благодаря ви, уважаеми господин Етен.